Здравейте, миле деца! Аз съм Вая и днес продължавам с разказа на моите вълшебни истории. Пригответе се, усмихнете се, слушайте и мечтайте. Беше прекрасна утрен. Мамо, готова ли е закуската? Провикна севая. Да, скъпа, заповядай, се усмихна майка й. Вая се закусваше спокойно и си мислеше, какъв чуден ден ще бъде днес. И изведнъж през отворения прозорец върхлетя един много красив папагал. Той кръжеше около вая и повтаряше «Помощ, мама Наде! Помощ, мама Наде!» «Здравей, аз съм Вая! Успокой се!» го помилва тя. «Разкажи ми какво се е случило и ще ти помогна!» «Здравей, Вая! Аз съм Льолик!» каза папагала и започна да разказва. Ние с пама Надя и татко Франк живеем на една лодка. Татко Франк замина за няколко дни по работа. Ние с мама Наде много се забавляваме. Аз много я обичам. Тя ме глези, чете ми приказки и ми прави спагети. Мама Наде има един вълшебен пръстен, който изпълнява желания. Не знайно откъде, лошият пират Рато е разбрал за пръстена. Дойде на нашата лодка и отвлече мама Наде със себе си иска пръстена, за да стане могъщ и велик. Аз успях да избягам и ето ме тук. Моля те, помогни! Вая бързо скочи и каза Хайде, Льолик, тръгвай с мен. Отиваме при Делфина Нео и капитан Анди. Те ще ни помогнат. Вая взе ръковината, отидоха заедно до морето и извикаха с нея Делфинчето. След малко се появи Нео. Весело плуваше към тях. Здравей, Вая, помаха им делфинчето. Много се радвам да те видя. Здравей, Нео, това е папагала Льолик, каза Вая. Имаме спешна нужда от помощ. Трябва да извикаш капитан Анди. И набързо му разказа цялата история. Делфинчето много се е доса. Не се притеснявайте, Вая, Льолик, сега ще го доведа. Той е смел капитан и заедно ще спасим мама Наде. И заплува бързо. Папагалът Льолик нервно пристъпваше от едното на другото кръче. Вая го галише и го утешаваше. Скоро на хоризонта се появи кораба на капитан Анди. Делфинът плуваше пред него. Беше му разказал цялата история. "Здравейте приятели", извика капитан Анди. "Хайде Вая, Льолик, качвайте се на борда. Започва операция спасяване на мама Наде." Тъй вярно, капитане, казаха Вая и Льолик. Качиха се на кораба и потеглиха. Този пират Рато, започна Анди, е много лош и алчен. Той краде и турмози невинни хора, но ние ще му дадем хубав урок. А ти, Лолик, си много смел папагал. Твоето семейство е много щастливо, че те има. Пътуването беше напрегнато. Вая и Льолик бяха мълчаливи и леко притеснени, но капитан Анди е много смел и безстрашен. Ще победи този лош пират и ще я освободи мама Надя. Скоро наближаваме, каза капитан Анди. И така, аз ще отвлека вниманието на пирата Рато. През това време, вие, Вая и Льолик, ще се качите на неговият кораб и ще търсите Надя. После по най-бързият начин се прехвърляте обратно тук на нашия кораб. Разбрано? Тъй, вярно, капитане, казаха Вая и льолик и отдадоха чест. Престигнаха до един остров, до който беше акустирал кораба на пирата. Капитан Анди се приближи максимално близо и извика: Хей, Рато, покажи се, страхливецо! Имаме сметки за уреждане! И смелият Анди вдигна високо ръката си. В която стискаше една златна сабя. Лошият пират се показа започна да се смее и да се подиграва на капитан Анди. Нападна го и започнаха да се дуелират. В същото време Вая и льолик се качиха на кораба на пирата и се втурнаха да търсят надя. Намериха я е вързана в една каюта. Бързо я освободиха от въжетата. Лолик я пригръщаше и я целуваше. Вая тихичко каза. Здравей, Наде, аз съм Вая. Хайде бързо да се измъкнем от тук. После ще ти разказвам. Изкачиха се на палубата и точно щяха да се прехвърлят на кораба на капитан Анди. Пиратът ги видя. Тръгна към тях разгневен, но изведнъж от някъде се изсипа върху него огромно количество вода. Пиратът залитна и падна в морето. Вая, Льолик, и Надя веднага скочиха на кораба на капитан Анди. Всички се заоглеждаха и какво да видят. Делфинчето Нео беше довел подкрепление. Един голям кит, който беше изхвърлил водата върху пирата, след което махна с опашка и потопи корабът му. А той беше разгневен, но безсилен и размахваше ядосано е с ръце и се заканваше. Благодарим ти, Нео, благодарим и на твоя приятел. Вие ни помогнахте много, казаха в един глас Вая, Льолик, капитан Анди и Надя. Кита им помаха, усмихна се и се гмурна в дълбокото море. Делфинът Нео, весел и щастлив, обикаляше около кораба. Капитан Анди се изправи и каза И така, Операция Спасяване на мама Наде завърши успешно. Тъй вярно капитане в един глас извикаха всички и козируваха. Потеглиха към къщата лодка на Льолик и Надя. По време на пътуването Вая разказа на Надя как Льолик е много смел папагал и той я е спасил. Надя слушаше внимателно, благодаря ти, Леолик, много те обичам, каза тя, гушна и целуна папагала. Благодаря и на всички вас, Вая, Анди, Нео, вие сте много добри, верни и истински приятели. Надя доразказа как пирата е искал вълшебният ти пръстен. Тя го била скрила на много тайно място, защото ако попадне в лоши ръце, се случват много злини. Той го е търсил и не е могъл да го намери. Затова е отвлякал, за да я е принуди с сила тя да му каже къде е пръстена. И малко след това, точно на време, каза Надя: Вие дойдохте и ме спасихте! Благодаря ви, прекрасни приятели! Неусетно стигнаха до лодката къща на Надя и льолик. Тя ги покани и им приготви вкусни спагети. Ядоха, смяха се. Забавляваха се и се вълнуваха от изминалия ден и приключението, което им се случи. Каква прекрасна морска история! Какво приключение с добри, смели и верни приятели! Доброто винаги побеждава злото. Това е, мили деца, днешната приказна история, Звая. Очаквайте скоро нейното следващо, вълшебно. Приключение. Чао, чао! До скоро, мили приятели!